след като беше разрушена миналата година, чешмичката на американското пазарче в Русе отново заработи. Хората са доволни, че в градинката пак има място, където русенци и гостите на града могат да се разхладят без това да им струва нещо. Добре, да се поразходи. В тази градинка има, така като гледам, има майки с деца, възрастни хора. Добре е да има чешмичка. Човек да се поразходи, особено сега като наближават джегите. Сега като почнат джегите, наложително и даже. Миналата година чешмата беше унищожена след грозна вандалска проява. За да се избегнат подобни ексцесии е монтирано видеонаблюдение. Хората обаче се съмняват, че това ще я опази. Мислите ли, че някой пак може да развали чешмичката? Твърде възможно е той нещо да го направи. Въпреки, че има камера? Не, ми, кому пречи? Ние кълни образование. Токът ние знае къде. Те, че ще доживеем, ще видим. Тия хора са вандали. Не става нищо от тези хора. Те пак могат да посегнат. Ще посегнат. Разбиха ми къщата в Пленинския край. Обраха всичко. Обаче камерата, видеокамерата ми останала. Камо ли една чешмичка? Ами, хубаво чешмичка, обаче могат да я разбият пак. Разходите за вода и поддръжка на чешмата достигат 1000 лева годишно.